Деца си правят опасни селфита на покрива на изоставен строеж в Добрич. Още по темата след малко. Добър вечер, вие сте с новините на TVN, а аз съм Илана Ангелова. Възстановиха железния път в Хитрино след инцидента преди 3 месеца. Виждам с ужас, че разкопките са залети с отводни води. Мразотия унищожава старинната базилика в Силистра. Деца си правят селфита на покрива на опасна сграда в Добрич. Затова алармираха зрители на TVN. Живеещи в съседните блокове ежедневно ставали свидетели как децата се катерят по изоставената сграда, която е от години разрушена, бившият медицински колеж. През 2008 година сградата е прехвърлена от Медицинския институт във Варна на държавата. Тази сграда отдавна е необитаема. И когато се стопли, започват да се качат деца по покривите, да играят, да се правят селфита, което е много опасно, защото са на доста голяма височина. Постоянно има наркомани, значи вечер 12 часа се чуват ни събаряния на стени, викови крясци, палят се огньове вътре. Децата от квартала са предупредени за опасността, но руините привличат много други палавници. Стела Иванова многократно е търсила съдействие от общината за обезопасяване на сградата, но до сега са поставени само предупредителни табели и ленти. Дойдоха, сложиха ни оградителни ленти, на които пишеше моля не влизай, което стана още по-интересно за децата, какво има, защо е скрито, лентите набързо се скъсха и децата пак се влизат. Просто е, виждате, кое е храсталаци, кучета, котки. Всичкото е разрушено, събаря се. Заместник-кметът архитект Боян Коларов потвърди, че има много жалби от граждани и е сезирал за тях областния управител. В съседство с нея има един започнал строеж за пристройка, за разширяване на тази сграда, който така си и стои на изкуп с търчащи бетонови колони от него, който също никога не е бил обезопасяван от както съществува. Долу става някакво блато, което съвсем спокойно пътеката минава, покрай блатото може да се подхлъзне. Не дете, даже и възрастен човек и да падне, може да стане бела. Според архитект Коларов, сградата не може да бъде възстановена. Независимо от съдбата й обаче, и той и живеещите в съседство са на мнение, че трябва да се изгради здрава защитна ограда около нея. Очакваме становището на областна управа. От Шумен започна ремонтът на повредените железопътни линии на гара Хитрино след жестоката влакова катастрофа на 10 декември миналата година. След последвалия взрив на цистерна с газ пропан-бутан бяха убити 7 души, над 30 бяха ранени, а десетки къщи бяха сринати с земята. От тогава движението на товарни и пътнически влакове в района на гарата се извършваше само в първи коловоз. Над 50 работника на Национална компания Железопътна инфраструктура започнаха ремонт на повредените ЖП линии край гара Хитрино. От адската катастрофа са изкривени над 140 метра от железния път. Голяма част от тях вече са заменени с нови релси, остава само да бъдат свързани с крепежните елементи. Изпочупени са и дървени и бетонови траверси, които също ще бъдат подменени с нови. Работи се основно по втори и трети коловоз. Най-тежко пострадалият четвърти коловоз за сега няма да се ремонтира, тъй като е напълно унищожен от катастрофата, по него предстоят много дейности, за да бъде изграден отново. За сега движението на влакове край гара Хитрино се извършва само на първи коловоз. Каква точно е стойността на ремонта от НКЖИ отказаха да ни съобщят. За съжаление, никой до сега, кой изпълнител, на каква стойност, кога ще приключи, кога почва, и аз искам да знам тази настилка, която беше наистина добра, дали в същия вид ще се възстанови. Имахме така искане, прелеза да бъде електронен. Дали това е предвидено, дали така ще стане, просто нямам никаква информация. Ръчните бариери на ЖП прелеза ще бъдат премахнати. Инсталират се автоматични, видя наш екип. Започва пролетната кампания за почистване на града и селата след дългата и тежка зима, съобщиха от Шуменската администрация. Служители от дирекцията по устройството на територията са извършили проверки и набелязали местата, в които има необходимост от машинно почистване на нерегламентирано изхвърлени строителни и битови отпадъци. Със заповед на кмета на община Шумен Любомир Христов е възложено на Общинското предприятие строителство и благоустройство да разчисти нерегламентираните сметища в Шумен и някои села. Мога да кажа, че така, най-тревожно е състоянието в селата Средня, Новосел, Ивански, Вехтово, Друмево, Макак, Мадара и Салманово.
Там са значителни количествата, които са идентифицирани като отпадъци и там е организирано машинно почистване. Хората и тия, които гражданите, които строят, особено по селата, стар навик им е да изхвърлят строителните си отпадъци в дерета, особено автомобилни гуми, което страшно затруднява после почистването им. Изготвен е график за почистване на дерета, негламентирани сметища и други терени на територията на община Шумен. Чистенето трябва да започне от днес. След приключването ще се извърши поетапно извозване на събраните отпадъци до регионалното депо в квартал Дивдядово. Ръководството на общината ще организира периодично кампании за събиране на едрогабаритни, строителни и растителни отпадъци от населените места. По отношение на почистването на града сме направили график, има точен график за метене и миене на града. Миенето ще започне от 1 април. Започнахме метенето, но с тия климатични условия, които са в момента, не може да продължи метенето. Предстои почистване на коритата на река Енчова и на река Поройна от улица Раковска до парк Кьошковете. След това ще се премине към почистване на замърсени терени в град Шумен. Дейността ще се възложи на общинските предприятия. Общинският съвет в генерал Тошево прие декларация в защита на районната прокуратура в града. Документът беше изпратен до Висшия съдебен съвет, главния прокурор и апелативна прокуратура Варна. Декларацията е приета единодушно и в нея се настоява за запазване на районна прокуратура генерал Тошево, съобщи председателят на Общинския съвет Стелиян Стоянов. Провокирането на подобна декларация естествено излиза от обществеността в града, както и служителите, които са в прокуратурата, защото вие сами разбирате, има една тревога в този момент, когато има неясноти около оформянето на съдебната карта в страната. Двама са прокурорите в генерал Тошево, като натовареността им е съотносима с останалите им колеги в региона, с изключение на Добрич, коментира окръжният прокурор Пламен Николов. Районна прокуратура Тошево обаче е първенец по брой арестувани престъпници. Общината е гранична с 42 населени места и на 10-та по големина в България. Съвсем скоро вие знаете, че имаше така да се каже, случай на преминаване на нелегални през общината, на бързо производство, на прокуратура, съд и така нататък. Фактите са очевадни и те не са в много далечно минало и бих казал, че това бързо действие, както на населението, така и на институциите, дари възможност и да се реагира своевременно и в съдебната система, за да може да се вземат правилните решения и да се пази суверенитета и, както се казва, на законите в нашата страна. Ученици се събраха, за да отбележат 3 години от смъртта на спецполицая Емил Шарков, загинал при полицейска акция срещу психично болния стрелец Петко Петков в Лясковец. Роднини, приятели и ученици от професионалната гимназия по електроника в Старата столица, където Шарков е получил средното си образование, почетоха паметта му и поднесоха цветя пред паметната му плоча в двора на училището. Емил Шарков е възпитаник на професионална гимназия по електроника. Ученици от гимназията отдадоха своята почет с цветя пред паметната плоча, издигната пред школото. На възпоменателното събитие присъстваха бащата, съпругата, както и приятели и колеги на полицая, дал своя живот, за да предпази живота на другите. Ви кажа, че имате светъл пример, който да следвате. Бъдете сигурни в себе си, следвайте мечтите си и не изневерявайте на добротата и на добрите примери. Бъдете истински българи. Не са наказани всички виновници за трагичния инцидент, споделя бащата на загиналия полицай. Друго не ме радва, че няма още наказани за този случай. Не само физически убиец. Искам и да бъдат наказани хората, които са извършили тази операция, които са ги пратили на това сражение, защото Петко наистина се е готвил за сражение. Всички знаем, че той се е барикадирал с радиатори в прозорците, вратата си е, просто се е готвил за това сражение. И трябваше съвсем други начин да намери. Дано следващите години да се сбъдна, да има наказани, въпреки че няма да можем да го върнем сина ми.
Професионална гимназия по електроника издига каменна плоча в памет на възпитаника си. Инициативата поема учителският колектив. Възпитаниците на гимназията, които учат там, се вдъхновяват от героизма и достоинството, което Емил Шарков е проявил. Това е един жест както към него и един жест и към нашите възпитаници, които непрекъснато питат кой е той, какво е направил и особено на тия, които са в 8-ми, в 9-ти клас в гимназията, им прави много сериозно впечатление. Имаме момченца, които под това въздействие, може би за мъжкото и достоинството, което Шарков е проявил, кандидатстват и във военно училище, кандидатстват и в системата на полицията. Стрелецът от Лясковец получава доживотен затвор без замяна. След обжалване пред апелативен съд, решението на окръжен съд Велико Търново е потвърдено. Фекални води заляха базиликата на първата българска патриаршия в Силистра. За проблема алармираха специалисти от историческия музей в града. Причина за проблема се оказа некачественото изпълнение на строителните дейности по водния цикъл. Гледката е неприятна не само за минувачите, а археолози припомнят, че в базиликата е служил първият български патриарх Дамян през 10 век. Специалисти твърдят, че фекално-битовата маса е силно киселинна. Консервационните запечатки са повредени, тухлените пояси ерозират, най-ранната крепостна стена на цитаделата на Доросторум Дръстър, тя почти изцяло вече е затлачена. Виждам с ужас, че разкопките са залети с отводни води. Мирише ужасно. Днес, когато е около 8 градуса, а като стане 40 градуса на лято, не знам какво ще стане. Това нежно казано е притеснително. От гледна точка е хигиена, ако ще ми историческа и като защита на нашето минало. Докладна записка по проблема е била изпратена до общината още миналата година. След сигнал на ТВН по случая беше разпоредена проверка. Изпълнителите на водния цикъл в град Силистра са запушили бившия колектор и след приключване на строителните работи не са отпушили колектора и просто водата, която от обилния дъжд не може да се поема от другия канал и е избила тук в разкопките. Каналът вече е почистен, твърдят от ВИК. Оттам обаче очакват съгласуване и разрешение за изкопни работи, за да се сигурни, че няма да има отново подобен проблем. Не може в храм, в християнски храм, при това с такава история, да бъде подлаган на такива въздействия. Това е нелицеприятно и грешно. Силистренци с основание се възмущават, че миналото на града им е занемарено, давайки пример за други европейски страни, са умели да използват старините си, превръщайки ги в печеливши туристически обекти. Това беше и по-важното деня в новинарската ни емисия. Подробности какво се случва в региона и страната ще намерите на нашия сайт tvn.bg. От екипа ни и от мен Йоан Ангелова, спокойна вечер. Останете с програмата на TVN.